Гости сме на Десислава, уважаемите зрители на Сигнал БГ. Няма как да не са разпознали моята събеседничка. Тук на нейн терен шофираш добре, видяхме те как паркираш, браво. Като за жена мисля, че е добре. Колко години шофираш? Малко повече от 10. От 10 години имам книжка. Много малка всъщност и започнала да шофираш. Право от бебе. Аз разбрах, че имаш нова песен, нов видеоклип. Въобще е всичко ново, което трябва да кажем пред зрителите на Сигнал БГ. Надявам се да научим сега и те да останат доволни от това, което предстои на Десислава, а предстои и на тях да видят и да чуят. Да започнем с новата песен. Това е една песен, която се казва I Like. Разбираемо, че се пее на английски. Работя от скоро време с един румънски екип, с който имаме, разбира се, веднага след като се душихме и станахме по-близки, веднага решихме, че ставаме екип заедно. И всъщност това е първото парче, което пускаме. Записала съм още няколко песни. Предстои пускането и на един дует с име, може да се каже и световно име в музиката. Така че общо взето започвам така малко, превключвам на една поп вълна и надявам се да ми потръгне и да пожена тези успехи, които имам и в поп-фолка и съм имала. Съпоставят обаче феновете, тези, които те познават от години като поп-фолк певица, като чудесна интерпретаторка на български фолклорни песни и с това, което сега се захващаш. Как ще скъсаш с старото и как ще продължиш нататък с ново? Въобще това ново начало... Не е толкова... В смисъл, не е нещо неочаквано. Всички знаят, че винаги съм пяла и поп-музика, дори и така малко се опитах и мюзикални песни заедно с филхармонията, бургаската и русенската филхармония. Така че абсолютно смятам, че няма да бъде някаква много голяма изненада за моите почитатели. Сега, единственото изненадащо нещо е, че реших в този нов стил да си сменя името. Това е глобално, това е мащабна, това е кардинална промяна, ако смея да отбележа. Адски ми е трудно и това е, може би, поредната смелост, която предприемам. Дълго време ли го обмисля? Не много дълго, защото ако го мисля много дълго, може да се откажа. Реших, че не знам, приемам като едно ново начало за мен. Въпреки, че пея неща, които всички хора, т.е. хората няма да се изненадат, чувайки тая песен. Реших, че просто аз го почувствах като ново начало. Чувствам, че ще ми се случи нещо ново. Нали? Моите колеги и екипа от Румъния, нали? Това е съвсем нов екип, с който започвам да работя. Нещо като една нова ера в моя живот. Така го чувствам и точно за това реших да си сменя името, за да може всичко да е съвсем ново. Да пуснем нещо от тая нова ера, да поставим началото така и в нашото видеоинтервю за Сигнал БГ. Сега ще видим какво ще тръгне. Добре. Еми, поздравявам те с тая песен. Аз лично много си я харесвам. Добре. Дано да тръгне. Много е весела, много е динамична. Просто един летен хит. За какво се пее? Пее се, харесвам еди какво си в тебе и едеш то си. И защо много си готин и те харесвам. И такъв видеоклип заснехте, летен, готин? Да, абсолютно. Заснехме точно такъв клип още април месец. Много ми се искаше снимките да бъдат на морето, но нямаше как да рискуваме и затова предпочетахме студио. Опитахме се да пресъздадем нещата, че снимките са навън. Разбира се, има и малко външни кадри. Бяхме щастливи за това, че имахме
хубаво слънце и хубаво време и така пресъздадохме, че все едно е лятото. Нищо, че беше 20 април, да речем. Докато чаках да започне нашето интервю тук, аз трябва да ти призная, че в твоя офис имам си така мой агент, който ми помогна да чуя и да видя видеото и песента ти. И съм очарована, много свежо, много лятно парче, но не видях изписано името на песента и името на певицата, която пее. Ами защото просто искам да кажа, че броени часове преди да направим това интервю, всъщност решихме и даже всъщност това е първото интервю, което давам, нищо, че ще се излучи, нали, да речем малко по-късно. Това е първото интервю, което дам от момента, в който решихме какво ще бъде новото ми име. Какво ще е новото? Срам е да кажа. Кажи, моля ти се, как? Ами, това е едно наименование, в смисъл много мои близки приятели ме наричат по този начин. Да кажа... Дес те наричат? Да, така ще бъде, да. Така ще бъде, позна. Наричат ме Дес с 2 S. Близко и до Десислава и въобще няма да ми бъде чуждо, ако започна да ме наричат хората и Дес. Дори съм чела точно във вашия сайт, съм чела много от моите почитатели, които коментират разни неща, свързани с мен. Казват... Някои задават въпроси и се обръщат така галено към теб. Дес, може ли да ми отговориш на този въпрос? Дес, поздравявам те. Да, абсолютно. Сега, далеч не е по-хубаво. Десислава много си го харесвам и страшно много съм свикнала, но пък Дес е някакси галеното име на Десислава, така че не е коренно различно, наистина. Големият въпрос обаче, който ще да ти задават колегите журналисти е защо не можа ли да си останеш така с твоето име, с това, което публиката те познава, Десислава, и няма ли да се раздвои публиката сега между Дес и Десислава? Надявам се, че всички знаят, че Дес всъщност е Десислава. Всички ще го разберат и ще свикнат с това нещо, защото аз ще оставам Десислава за поп-фолка и ще бъда Дес за поп-музиката. Наистина възнамерявам да направим много проекти. Това е една поредица от песни, които ще пускат периодично и то в много кратък период. В смисъл, това са песни, които с този новия ми екип, с който работим от Румъния, сме подготвили една много голяма поредица от песни. Почти, да не кажа всеки месец, но така поне на 2 месеца може би ще пускаме нови неща. Нова песен като сингъл или с видеоклип? Да, всичко ще има клипове. Сингъл с клип. Много така солидна организация трябва да... Да, надявам се, че така ще се получи. В смисъл, още все пак имам неща, които на момента ще ги обсъдим, нали? Не мога още сега да кажа за всяка една от песните.